Здравейте на всички, аз съм Теди и това е unboxing и ревю на eLeaf iStick Mini и eLeaf GS16S Atomizer. Но преди да пристъпим към видеото, моля прочетете тази кратка информация. Съжалявам, че последно време нямах качвания на видео, но съм ужасно заета. Наскоро бях подготвила видео за Smog TEV4, но една от SD картите ме предаде и сега трябва да го правя наново. За сметка на това, наскоро аз и моят приятел купихме ново филминг оборудване и се надявам качеството на видеята ми да се подобри в бъдеще. Но на този етап все още сме начинаещи в снимането и видеоедитинга. Подробно видео на сетъпа, който заедно сглобихме, може да видите в канала на моя приятел. Ще оставя линк в описанието. Там ще намерите също и линкове към всеки продукт в amazon.com. Сега да пристъпим към анбоксинга и ревюто на този прекрасен кит. Да разгледаме първо кутията на мода от всички страни. Както виждате, отбелязано е на кутията, че съм избрала червеният модел. Отстрани на кутията виждаме кодът за автентичност. А това тук е и самият мод eLeaf iStick Mini в червено, но преди да го разгледаме по-обстойно, нека надникнем под него. Под мода ще намерите кутия с USB кабел за зареждане. Опаковката е в типичната разцветка за марката в бяло и зелено. Под него ще намерите подробни инструкции за употреба. И малък преходник за Ego Atomizeri, който едва ли ще ви се наложи да използвате. А това тук е и самият мини iStick в червено или по-скоро цикламено и е с размери 33 на 21 на 52 мм и разполага с мощност от 10 W или 5 V. Искам да отбележа, че устройството е регулируемо, но не регулирате ватовете, ами волтовете, като имате опция от 3,3 до 5 V. Мода разполага с вградена батерия с капацитет 1050 мАч, но имайки в предвид, че устройството работи на ниски ватове, тази батерия ще ви е напълно достатъчна за целия ден. Както сами вече разбирате, мода е изключително малък и компактен. Ето тук може да го сравните с един от големите атомайзери като TEV4. А сега може да го видите до моя Joyetech EVIC VTC Mini. Предполагам, че е по-малко от половината от размера му. Сега да погледнем атомайзера, с който върви в кит. Това е eLeaf GS16S или по-точно Small или в превод малък. Танка е наистина изключително малък. Размерите са му 55 мм височина и 16,6 мм ширина с капацитет само 1 мл. Този компактен атомайзер е с 510 конектор, което значи, че ще може да го ползвате в комбинация всеки ваш мод с подобен конектор. Само внимавайте, защото изпарителите не са пригодени за големите ватове. Това тук е и вече сглобеният мод. Сами може да се убедите колко много си подхождат с танка.
Тук може да го видите до EVIC VTC Mini с TEV4 и разликата в размерите им. А това тук са и изпарителите, които си закупих допълнително. Мода, танка и изпарителите закупих от gearbest.com. Ще оставя линк в описанието. Комплектът съдържа 5 изпарителни глави. Изпарителите са 1,8 ома. Сега е време да опитаме на какво е способен Мода, но преди това нека ви покажа никотиновата течност, която използвам. Това е G-Vape на Gigadrinks, 6% никотин VPG и 0% никотин VG, които съм смесила 50 на 50. Аромата, който използвам е мента на Капела, който си закупих също от gigadrinks.com. Ще оставя линк в описанието. И сега е време да вкараме този прекрасен мод в действие. Това е максимума и както виждате парата, на който е способен този кит, не е много, но за това пък се доближава изключително много до обикновените цигари. Ако току-що сте отказали цигарите, би ви препоръчала да използвате никотинова течност с съдържание на никотин от 12 или от 18 мг. Единствената забележка, която ако можех бих отправила към iLiv, е поставянето на USB входа в долната част на повечето си модове, което ви задължава да зареждате устройството легнало. Но положителното тук е, че този мод се зарежда от 0 до пълна батерия само за 1 час, нещо с което малко електронни цигари могат да се похвалят. И така, това беше анбоксинг и видеоревю на супер компактните iLiv iStick Mini и GS16S Atomizer. Комплектът е изключително красив и компактен, а в този си цвят би бил чудесен подарък за една дама, която държи на дискретност и добри обноски на публични места. Тези с големите облаци знаят какво имам в предвид. Мода разполага с още цветове, които биха подхождали повече за един мъж. Тях може да проверите на страницата на iLiv. Ще оставя линк в описанието. Ако имате въпроси относно атомайзерите или модовете, които видяхте, чувствайте се свободни да ги зададете в коментарите на видеото или на отворената ми тема във форума на gigadrinks.com. Пожелавам на всички мои зрители и въобще на всички хора успешна нова година и най-важното – бъдете здрави! А първата стъпка към здравето е да откажете ужасните цигари, с които аз лично се борих цели 14 години и най-накрая успях благодарение на електронните цигари и вейпинга. Аз бях Теди и този път обещавам да се видим пак.